Здравейте! Аз съм Master Power. Днес ще ви покажа различните видови танкове в играта World of Tanks. Да започнем първо с Tiger P. Да, нормално имам 9 левел танкове и те по-точно не са мои тия танкове. Тия танкове са на баща ми, защото баща ми предимно цъката с игра. Аз сега си играех преди, обаче продадох си акаунта. В този акаунт влизаме и аз и татко. Първо е Tiger P. Нали, както са подредени тук. Със сигурност показването на танковете ще бъде в два клипа, защото имам само 10 минути на разположение да направя един клип. Добре. Гледаме сега външният му вид. Значи, честно казвам, малко е прилича на сгъната консервена кутия. Да, не е кой знае колко бърз. Има 20 или 25 км в час максимум спид, който може да развие. Да, танкът е апгрейднат на макс за хората, които се интересуват. Огневата му мощ е 225 точки. Не е кой знае какво, но все пак за танк, тежък танк, който е 7 левел, не е точно оптималното, което трябва да бъде. Трябва да е някъде около 250, даже и нагоре, но това е с последното уредие, хора. Не е с кое да е. Ето, вижте, с последното... Да. О, мафака, даже не е с последното уредие. Няма нищо, не е с последното уредие, няма нищо. Той може би заради писано такива характеристиките. Не знам тати защо го е избрал това, обаче аз само играя, не пипам, не изследвам танкове, само му давам своето мнение. Бронята му е 201. 201 отпред, което е доста добре за 7 левел. Отстрани е около 100 и нещо, защото то дава максимумът като характеристика. Не дава изцяло характеристика. Да, отстрани лесно го пробиват. Мобилност. Демек това означава мобилност за въртене, за катерене. 382. Не е зле. Маскировката му 105 точки. Да, добре е. Наблюдението е на 550 точки. Де факто това означава, че има висок рейндж. Добре, да преминем към следващия танк. ВК-101P. Да, този танк просто е старата версия на Маус. За всички, които знаят тази игра. Старата версия на Маус. Чудовище е този танк. Повярвайте. Няма проблем. Огневата му може 258 точки. Не е кой знае какво, но мисля, че не е с последното уредие. Сега ще погледнем и ще видим. Да, не е с последното уредие, с първото е. Всичко му е стандартно. Освен веригите. Да, ще трябва да говоря с статия, да го правим това. Така. Бронята 530. Чудовище! То танк може да бъде пробит само от отгоре в куполът. Не знам дали виждате курсорът ми, къде показва. От отгоре в куполът, точно в дупките на куполът, където са. На комбалката над куполът. Иначе в куполът просто никакъв шанс. Тук отпред в челната броня може да бъде пробит само от долу, където се показват веригите. Само там може да бъде пробит. От горната част никакъв шанс. Мобилността му е 230. Да, верно, малко по-бавен. Дига максимум 20 км в час. Даже Tiger P дига 35. Извинете за това, че ви казах, че дига 25. 35 дига Tiger. Маскировката му е много малка. 50 точки за маскировка. Наблюдението му е 512. Това е чудовище, хора. И е 8 левел. Добре, да преминем към по-малък тая. Матилда 4. Матилда 4 е премиум танк, който може да бъде закупен с злато,
което пък злато се купува с пари. Или някой път се случва премиум танковете да ги пуснат в някоя мисия, която, моля ви хора, задължително взимайте ги тези мисии, защо си нямате и на идея какво се случва с премиум танковете. Премиум танковете първо зареждат по-бързо, отколкото другите. Да, получавате повече пари и повече опит. Двойно или тройно пъти повече опит и пари в битка, отколкото с нормален тангове, хора. Огневата му мощ е малка. Разбира се, за левелът му. 126 огнева мощ. Бронята 74. Трудно могат да го пробият отпред, повярвайте. 74 точки за броня. За мобилност 294 точки. Да, хора, това е просто чудовище за катерене, бе. Вие също си нямате на идея за какво стана въпрос, бе. Матилда 4 е просто убиец, бе. Маскировката му е 273 точки. Де факто това означава, че трудно може да бъде забелязан. Наблюдението му е 497. Хора, това е с мега наблюдение, бе. На ВК-то... Да, на ВК-то е повече наблюдението. Да. Повече е наблюдението на ВК. Ама, то танк за 5 левел просто... Да преминем към следващата машина. 54. 9 левел, ора. 9 левел. Яо, гледайте. Охо. Ненормален танк, бе, ора. Да, бърз е. Огневата му може 239. Ако успее да проби. Защото малко му е трудно пробиването. Броня 325. За 9 левел е много зле, повярвайте. Мобилността му 634. Де факто той е бърз, маневрен, катери, машина, бе. Маскировката му е 283 точки. Не е зле. Обаче наблюдението му е 533, има доста висок рейндж. Да. В куполата, ако го играете този танк на купол, просто никакъв шанс да го пробият. Тялото, да, лесно за пробиване тялото. Но пък, все пак този танк е среден танк. Той не би трябвало да се играе на купол. Хора, аз си мислех, че май той ще стане с 2 клипчета, обаче и я погледнете само още колко танкове има назад, бе. Да, аз той ще го правя май на епизоди. Гледайте за какво става въпрос, просто стати се пък ми да играем тази игра, за да направим този акаунт. Така, КВ-4. КВ-4 има доста добра история. Преди, още в началото на играта, КВ-4 и КВ-5 бяха просто танкове за унищожение, хора. Значи смяйте, че влизате с този танк в битката, предаш ти директно през средата на мапа, отиват и директно татък на другите базата и те просто трудно беше да бъдат пробити тия танкове. Обаче сега смъкнали са им доста бронята. Преди бронята им беше почти пълна. А сега е на 441 броня. Огнева може 252 точки. Да, жестока огнева може, хора. Да, верно, бамо зареждат. На този танк слабото му място е отстрани и в комбалката над куполата. Та комбалка, хора, повярвайте ми, всеки път, когато я целите, всеки път ще я пробивате. Отстрани и отзад. Тялото и в куполата отпред, никакъв шанс. Комбалката от отгоре е най-елементарното място за прецакване на този танк. Изтри. Машина за убиване, хора. Това е с ненормална броня, 387 броня. Значи, за 8-ият си левел този танк е просто чудовище. Ненормален танк е. Той. Само го погледнете какво изящество има този танк, хора. Пък да не говорим за следващото ниво след него. Да, което следващото ниво след него ще го разгледаме в следващия. Това беше от мен. За съжаление имаме лимит на клиповете до 10 минути, защото използваме безплатната версия на Bandicam. And never forget, stay cool!